Стартирахме кампанията "Нарисувай Коледа" за героите в бяло в навечерието на най-светлите празници, в края на тази доста турбулентна година, която ни остави наистина разтърсени. Националният военно-исторически музей винаги е бил мястото, което съхранява паметта за героите от нашето минало. Тази година решихме да се обърнем към героите от нашето настояще, именно българските медийци. Всички знаем, че празниците за тях тази година вероятно ще бъдат различни. Много от тях няма да успеят да ги прекарат с семействата си. Затова предоставяме възможност на всички деца, самите те да се превърнат в герои за българските лекари, като ползотворят времето, което прекарват сега сами затворени в домовете си, извършвайки едно от любимите си неща — да рисуват. Приканили сме всички деца, без оглед на тяхната възраст, да нарисуват коледна картина, да отправят своите послания към българските лекари и по този начин да ги зарадват за празниците. Определено има интерес към кампанията. Всички деца приемат много при сърце нашето послание. Имаме рисунки не само от цяла България, но включително и от Белгия, от Великобритания. Всеки дневно пристигат нови и нови. Всъщност начинът да се включат в този конкурс е децата да изпратят снимки на техните рисунки на нашия имейл или в страниците в социалните мрежи на музея. Ако много държат да ни изпратят пък оригиналните творби, разбира се, ние ще ги получим и по пощенски път. Идеята ни е в навечерието на Коледа всички събрани рисунки и ние да предоставим на медиците от първа линия. Разбира се, всички рисунки ще бъдат качени под формата на онлайн изложба на сайта на Националният военно-исторически музей и отново споделени във всички социални профили на нашия музей. За момента е малко трудно да се ориентираме в зависимост от това какъв ще е броя на картините, които получим. Да, ще започнем от София. Както знаете, нашият музей е структура от 4 музея. Имаме филиали в другите големи български градове, във Варна, в Пловдив. Така че наистина при много голям интерес и огромен брой рисунки бихме могли да помислим и за други градове.